Нека не се подаваме на провокации, протеста е мирен. Айде всички обратно! Моля репортерите да отидат при господина, който е на аварийни, и полицайите в мен да му искат документите. Полицайите му искат документите! Молим всички да пуснат пътното платно, все пак протеста е мирен. От и копчета, чакай малко. Искате мирен протест, всеки ден ще ги бичим. Някой го боли патката, Това ще блокирахме, пак е боли патката. Ама друго, трябва да говорим за граждан. Мога да го мирен. Снимаш ли? И ти копчеш, виж ми пръста.